all information, the temperature here is 25 degrees Celsius. Thank you and goodbye. Ladies and gentlemen, please all transit passengers to stay on board and wait for more information. Дами и господа, добре дошли в Бургас. Моля да оставите по местата си застегнати с предпазни колани за окончателното спиране на самолета и изгасването на техническите знаци. За нас беше удоволствие да летим с вас на този полет и се надяваме да ви посрещнем отново на борда на нашите самолети. Командир Колев и неговия екипаж се спокуват с вас и ви желаят от името на България Air Charter и вашия туроператор Пингуин. Приятна вечер! За ваша информация, температурата в Бургас е 25 градуса. Благодаря ви и довиждане. Дами и господа, моля всички транзитни пътници за Копенхаген да изчакат допълнително информация на борда. Será também.